Ехо, здравейте, приятели! Аз съм Изи и вече е време за хелоуинските клипчета. Знаме, че в Хелоуин, че в България Хелоуин не е много-много популярен празник, въпреки че на последните години много почва така повече хора да го празнуват. По принцип, че си американски, мисля, празник. Да. Но е много готино, още цялата идея на това да се гримираш, да се направиш на някакво плашило и нещо такова. И всъщност да си... Аз мисля, че за това децата се кефят. Да, защото имат нужда от някакво всеки такова. Да се направят на нещо. Това, което аз ще гледам да направя е грим, въпреки че знаете, че не съм най-добрата гримьорка, но ще пробвам да го направя с помощта на мама зад камерата. И ще го допринесем така за усещането на това, което ще направя с бижута и шало и някакви такива неща. А това всъщност, което ще направя, ще бъде... гледачка, магиосница, от онези, които виждат в бъдещето. Четох в интернет, че специфичното за тях, това, което е в тях един вид хелоуинското, е, че те са магични, странни, заради това, че виждат в бъдещето. Те са много тежко гримирани, много загадъчни. Тъмни. В същото време, да, загадъчни. В същото време са много едни някакви бижута, някакви такива злати, златисти неща по тях. И всъщност това ще опитаме да направим и ние днеска. И така, продуктите, които ще изпробвам, са главно на Lollipop Cosmetics, които бяха така любезни и прекрасни да ни изпратят няколко палитри и много чети, които ще ви показвам в процеса на гримирането. И да започваме. Както виждате, изцяло съм изчистила лицето си от всякакви гримове и неща, ако се плашите, заради това е. Ще си вържа косата, за да не ми пречи. Не, че е много дълга, но да не пречи. Така... И ще започна с поставянето на най-любимото ми нещо и това е MAC Prep Prime. Да, това нещо на MAC, което аз много обичам и си го слагам общето всеки ден преди фондюте, но... Не ми се смейте как го нанасям. Мама ми се смее винаги. Така. Как ще го направиш лесен, така че и децата дори да могат да го гримират? Ами то аз съм по-зле от половината от вас, децата, които са... В смисъл, децата в днешно време са по-добре от мен в гримирането. Така че те сигурно ще кажат, боже, аз мога това да го направя по-добре от нея. Така че ако можете по-добре, ще се радваме, изпратете ни снимки как е станало на вас, ако сте решили да го правите. И следващото, което ще използвам, коректура ли е? Така, следващото, което ще използвам е и ще ви покажа и първото нещо, което получихме от Lollipop Cosmetics и това са тази палитра с коректори. Ето този зеления знам, че е за прикриване на червените и другите са за разни други неща, които аз не знам за какво се използват. И за това ще си използвам зеленичкият, който ще си взема с пръзващата... О, мале, колко много взех, не знам дали не е много. Много е, да, трябва да го разнеса. С другия пръст ще го разнеса. Така. Усещаш ли как пошивате винаги? Да. Опа, повече ми сложих. Аз нямам чак толкова, но имам... Когато цветните коректори в телеса, тя идеята е да се сложат върху този зеления. Ага. Но, разбира се, ако искаш, може би... Не, член целенос, трябва да сложа целенос. Аз лично си слагам на целенос, днес го пропах. Да, виждате, че си го използвала. Къв ми е червен, но съвсем съм два на море. Аз за жалост не съм. Добре, стига толкова, защото аз започна с това на всяка пъпка, последна след друга, ще има тук си седим на коректора цял ден. Това спираме. Време ли е на фондютена? Да. Така, фондютенът, който аз ще използвам, трябва да бъде по-тъмен от вашата кожа, освен ако сте с тъмна кожа, тогава си сложете вашия коректор, защото и това са жените, които те са по-тъмни като цяло тези гледачките, поне тези, които аз гледах, са по-тъмнички. Затова ще, тъй като аз пък съм светла доста, ще използвам по-тъмен коректор и този, който мама ми даде е на Bourjois City Radiance. Anti-Grace. Не знам още какво да му кажа. Номер трябва ли да кажа? D06. Номер 06. С четка се поставя по принцип. Изва, ако искаш така го постави на лицето и после разнеси с четка. Не ми се смейте. Трябва да покриеш с фондюте на цялото лице. Да. Затова слагаме на много места. А, наверно, доста по-тъмен. Така. И сега с тази четка на Lollipop Cosmetics Pro Flat Buffer, но това е за фондютен, това е което аз знам. Вижте колко е голяма, ще го размажа. Разнеса. Разнеса. Ще го
размажа. Ви добре ли? Аз никога не си размазвам с четка, винаги беше да гримирам, не съм само с пръсти, но те са чест на клипчето с четка. Така, и веднага след това слагаме пудрата. Това, което се напълни от мама е, че след течното слагаме прахообразното, за да се запечатаме. Нали така беше? Точно така, да. Да, пудрата, която ще използваме на Bare Minerals Matte. Това ли са, така ли? Не знам какво е. Golden Medium W20 е цвета. Изсипвам малко в капачето и със същата четка си взимам и минавам на там, къде съм сложила от фондютена. И така, готови сме и с пудрата. И контурирането преди грима или след грима да го направя? Тъй като е много тежък грима, може би след него. Добре, започваме тогава с грима. Или веждите. Еми грима, започваме с веждите. Винаги с веждите. Да ги плашат самото начало хората. Така, веждите, които са на жената, която аз съм намерила и от нея гледам, са много тъмни, което е хубаво, защото не се наложи да си махам моите вежди, за да може да си ги направя. Много дебели, много тъмни и за целта, за да ги направя, ще използвам на Kiko Eyebrow Sculpt Automatic Pencil. И ще си ги запълня, затъмня и на места отдебеля и въобще. Много съм зле с веждите, но сега ще видим какво ще направя. Няма, чакайте си помага малко. Така не виждат хората какво правиш, ще се завъртява настрани. Разнеси малко сега с четката, не може да се слага само продукт. Я. А, така. Трябва да станат много дебели и много черни. И така мисля, че е горе-долу окей. И сега ще направя и другата вежда. Не мога да не знаеш колко са дебела ти. Малко не са ми равни, но да кажем, че магьосниците не могат да си правят равни вещи. И така, това е което трябва да направите с веждите си. Ако сте като Ели, което много обича да си ги прави, ще ви боли да ги правите такива грозни и големи, но направете го. С ето тази четка на Lollipop Cosmetics Pro Oval Shadow ще си сложа база на очите, защото е доста тежа грима и трябва да имаме база, която да го задържи. Колко е бяла? Тя базата не е бяла, ти си много тъмна. А, един въпрос. Под очите да сложа ли при положение, че ще имам грим под очите? Задължително. Тъй като ще имаме грим и под очите, и то доста под очите, вместо да слагаме коректори, ние ще сложим базата за очите. Не си отваря устата, не е нужно. Да, не мога това. Това вече съм си като за Хелоуин гримирана. Можете да спрете до тук, вече сте готови. Така. На цялото до веждите сложете. Дори ето тук няма проблеми да излизате бая отвънка, защото наистина грима ще заеме цялото ето това пространство около веждите, под очите и така нататък. Да предположим, че така е горе-долу. Слагам и на другото око. И така, след като си сложихме и тя леко по-изсъхна, вече е време да сложим от цвета на набла, който да ви кажа ли как се казва, добре ще ви кажа. Казва се Ерезия, 1577 е като номерче. Вие, ако нямате точно на набла, можете да използвате просто тъмно лилав, възможно най-тъмния лилав и покривен покривна лилава сянка, която имате. Започвам да го слагам, да я слагам с... сега мама ще каже с коя. Къде ще я слагаш? По окото. По окото естествено, ма къде? На клепача или около? Навсякъде, навсякъде. Започваме. Не баш навсякъде, тук около веждите не. Но започваме да я слагаме. Хубаво, хубаво с четката, хубаво вземи от сянката от двете страни на четката. Ето така, точно вижда ли така се? Хубаво натъпчи, четката,
после я тупни и сега вече служи. И започваме да слагаме на самият... Не, не се дърпа, а се потупва. А, ще станеш цялата лилава, ако така мажеш. То от общо взето съм цялата лилава, трябва да стана. Обърни четката сега. Обърнах я. А, браво, майче. Продължавате, ето, насам, насам. Взимаме отново по същия начин. Потупваме и продължаваме да слагаме отдолу под... Добре. Мама ме гледа страшно. Опа, изкъсна ми. Стой, подключено. Започваме да слагаме и отдолу под окото. Не чето. Да, насякъде. Още ето, не, нямате точно място. В смисъл, тук всичкото ще стане лилаво и като пребита съм. И така... Ето тук отвътре, навсякъде слагате, е хубаво да има лилаво. Тук насам. И съвсем леко вече с накрая остатъка, просто свалете още малко надолу. Ма вече накрая, да няма много. И сега правим същото и на другото око. И така, когато сме направили двете очи, още ето отново можете да спете до тук, вече сте достатъчно плашещи, но ние продължаваме. А върху лилавото, което сложихме вече, ще сложим още малко лилаво, което ще използвам от палитрата на Makeup Addiction Cosmetics Flaming Love. Ето това лилаво на име Аметист. Ще си взема с пръст и ще сложа много близо, въобще най-близо до края на окото, как се нарича, вътрешността на окото. Да. Просто виждате, че той е още един друг цвят лилава, който да получи тази преливка на многото лилави. Много ми хареса на мене. Да, много е красиво това. Велик цвят, да. Така. Сложете отвътре. Идам. Имам такова. Паднало. Еми, то ти става много естествено това падналото отдолу. Така. Прилива. Да, и сега ще го сложи на другото око. И така, няма да прекаляваме с лилавото. Айде да прекалите, пак е добре. Продължаваме с малко по-червено коралов цвят, който ще прелеем на, към края на лилавото, към края на окото. Така, за целта ще използвам от цветовете от палитрата второто нещо, което ни пратих от Lollipop Cosmetics. Ето тази палитра, която е невероятна, с адски много цветове. Супер яка е. И ще използвам ето този цвят. Сега, ако ми питате и за техните имена, не ги пише. Ето тези. Въобще някакво червеникаво коралов цвят ви трябва. Можете да използвате какъвто имате у вас. За целта, това повтарям постоянно. Четката, която ще използвам, се казва Crease Blender. И е пак на Lollipop Cosmetics. Ето го цвета. И ще сложа по-в края на лилавото, като идеята е да го прелеем от лилаво да отиде към този цвят. Ето така. Много е красив цвят също. Но. И да излизате вече накрая е позволено, защото идеята е да ги прелеем и с самата кожа. Мале, като плашил съм. Така. Това е общо взето, което ще направим с очите. Сега започваме една малко по-рисователна част, която е доста повече в моите води ще си се намирам. Тук отгоре на челото ще нарисуваме три луни. Една пълна и две половинки. Като, как ще ги нарисуваме, ще си вземем четчица. Тази ли да взема? Не да взема някоя друга. Или тази за устните. За устните може би ще е по-удобна, да. Защото тази да. Е по... Ще използвам за това рисуване тази четка пак на Lollipop Cosmetics Pro Lip 213 за устние, но ние ще използваме като четка за рисуване. Това, което започваме, е да ги нарисуваме с един черен молив. Не се притеснявайте, Хелуине, можете да се рисувате с черни моливи по лицето.
не се притеснявайте да не се получи перфектен кръг, постига 100% съм убедена, че няма да ми се получи и на мен перфектен кръг. И да започнем, за да видим. Майко! Това ли е пълната луна, бе? Ако искате, поправете я. Мани и луната. В центъра на лицето линия. Горе-долу, да. И от двете страни сега ще направим две непълни луни. Казах ви, не се притеснявайте, ужасно ви се получи. Не, добре, добре, давай. Както ви се получи, за сега на нас ни се получава по този начин, но сега ще видим как ще се получи, когато започнем и да действаме с сетовете. Отвътре луните, логично, все пак са луни, ще ги направим златни и за това ще използвам от хилядите златни цветове, които имаме тук в палитрата на Lollipop Cosmetics. Този ми се струва най-подходящ за това, което искаме да направим. Ще си взема много хубаво от него с тази четка за устни. И започвам да попълвам отвътре луната с него. Ще видите, виждате, че малко по този начин и замаскирам черното. Попълнете я изцяло, хубаво я попълнете. Много добре покрива, мисля, че няма нужда от база отдолу, нали? Да, ако нямате златно такова, което да покрива така добре, защото наистина много добре покрива този на Lollipop. Можете да използвате някаква база да сложите и тогава, с идеята, че тогава ще го покрие по-добре. Сега ще направя и другите две луни също в златно. Така. Когато сме ги направили златни, ще ги подчертаем. Отново със същата четка, малко в ето тази намерих кърпичка. Ще я поизбърша, за да не е чак толкова златна, но ще действам за същата, защото ми е удобно, пък и ще използвам доста по-тъмен цвят, а именно цветовете лилава, които използвахме допреди малко. Този на Набла и този на Makeup Addiction. С тъмният отново ще си взема доста от него. И започваме да слага да, буквално да го очертаваме това, което сме направили. Ето така. Очертавате го. И когато видите, че ви свършва вече цвета, вече можете и малко да го прелеете надолу. Виждате ли? И дори ядвията колко е много. Ще хвана и малко с голямата четка ще го прелея около него. Ето, хубаво се получи. Така, отново взимаме и това ще го направим около цялата ни рисунка лунна. Първо с тъмното, я очертаваме. И после вече с по-светлото я блендваме. Ей, блендваме я. Така, блендваме го хубаво лилавото настрани, общо взето, за да се прелее. И взимаме от на Lollipop Cosmetics, взимаме черното. Взимаме черно, за да стане малко по-мислеще да е тъмно и наситено около самата луна. Да станат малко 3D, защото така много да. Не става ясно, че са луни. Да. Малко 3D да го направиш, от една страна трябва да го потъмниш, нали? Да. Ето тук отгоре. По принцип това можете да го направите и с самия молив, с който до сега сме рисували. Но мисля, че по-лесно ще бъде след това за самото блендване да използваме черното. Пък може да пробваме да използваме и самият молив. Те ми се с моливът, ето тук, буквално, чакайте да си извада огледалци.
Ето тук отвътре ми се ще просто да мина, за да ги разделя. Ще използвам тази четка на Lovebub Cosmetics Pro Liner, която в принцип е зочна линия. Аз ще използвам, за да нарисувам останалите неща по грима. Отново ще продължим с златният цвят. Ето този цвят. Като ще направим ето тук златни точки, кръгчета, както искате го наречете. И започваме. Ето така. Ще направим няколко. Точно под самата вежда. Види ли си? Да. Ето тук в средата на носа, по дължина носа, слагаме златното и другото място, където ще сложиме от златното е ето тук под окото. Ето така, може да си го леко начертаете. Ще бъде една като златна, като сълза, като сено се стичат сълзи. Ето тук надолу. Първо ще сложа от това, за да видим колко ще се получи. Ако не се получи, вече ще сложа и база и така нататък. Може да сложа сега база. Това, което ще използвам, за да може още повече да светне и да стане още повече блестящо, е тази палитра на Moolac, която е лепило с три различни цвята глитър блестящо. С тази четка ще взема от лепилото и ще сложа точно тук, където трябваше да, който трябва да е много блестящото. Хубаво ще взема. И отгоре веднага или да сложа на тук? Не, веднага. Ще сложа от този обръщай, внимавай да не падна пальчик. Златен глитър. Е! И сега ще го направя и от другата страна същото. Това, което направих е да сложих на другото око, сложих и повторих местата под очите, точките и това в средата на на носа. Това, което сега започваме да правим е с черен молив. Ще очертаем очите изцяло и леко ще дръпнем една очна линия. Абсолютно не трябва ви пука дали е хубава, защото то ще бъде с черно, много черно. Първо трябва отвътре, което мен не е страх. Не пише ли? Не знам. Ако искаш да ти донеса друг. Ще мина и на другото око първо и после ще ви давам отвънка. Сменяме черния молив и продължаваме. Малко дръпваме насам. Действаме отгоре. Идеята е да стане много, много черно. Така като действаш, то няма да стане. Отгоре също върху милите, малък. И дръпни настрани. Поне по мен съм добре тарление. Продължаваме, като извиваме миглите и слагаме спирала, ще сложим и изкуствени мигли. Така, първо ще си извивам миглите. Опа. Ще сложа от тази спирала ли да сложа? Добре. Ще сложа от спиралата на Sephora, не я знам каква се казва, но е на Sephora. Тя си има най-известната май. Outrageous girl. Почва.
Това, което сега ще направя, след като сложихме миглите, ако вие не можете да сложите изкуствени мигли, няма проблем, просто си сложете много-много спирала. И последното, което ще направя с очите, това е от спиралата взимам и слагам на самите мигли. И веднага след като съм сложила и още спиралата не е изсъхнала, взимам с пръстче от глитъра и слагам колко, за да може да сложите. Ако успеете да намерите блестящи изкуствени мигли, това ви е най-добрия вариант. Но тъй като ние нямаме, успяхме да си измислим наш си начин да стане. Блестят ли ми? Много. Много яко. Сега го правя и от другата страна на другото око. Така. Последно, какво ни остана? Да направим устните. Устните ще бъдат, трябва да са много тъмни. Най-тъмният цвят, който имате, кафяв ли ще, червен ли ще, няма значение. Този, който ние имаме, е на Maybelline New York Super Stay Matte Ink, който мама наскоро си взе. Не изглед... Нареално не е цвета, който виждате тук. Сега ще си го сложа на устните. По-тъмен е. Доста по-тъмен се получава. И може още докато не се фиксира да го сложиш от глитера, центъра. Mm-hmm. Не. Малко ти ми е главата. Отгоре върху това червило ще сложа от ето това на Mega Stick Wet n Wild. От този... който е доста блестящ. Металически. Ето по този начин ще сложа малко още. И върху него ще сложа от, отново от този глитър. Ето го на Мула глитъра. Ето, по този начин. Това, което ще направя последно е едни като рисунка отново. Три точки с този на Maybelline, отново с червилото ще направя. Три точки на носа и три точки на брадичката. Отново няма проблеми да не са ви точни точките. Да. Да, снимаме какво има. Ето, по този начин. И ще, накрая ще контурирам. С това ли да контурирам? Ще контурирам с последното нещо, което мисля, че не ви показах. То е отново от Lollipop Cosmetics. Тази тройка хайлайтер с руж и с бронзант, които са огромни. Ще използвам бронзанта и ето коя четка. Коя се използва? Тази ли е? Ето тази огромна четка на Lollipop Cosmetics Pro Contour. Ще използвам бронзанта, като си взема. И... Така ли се прави? Не! Ага! И па са прави. Не знам как! И така, това е, което е от страна на грима. И сега ще допринесем към всичкото това нещо с перука, шал и доста бижута. Перуката, която ще използвам, е абсолютно обикновена черна перука. Ще хвана косата си на малко кокче долу и ще използвам ето тази мрежичка, която купихме. Ти си само малко по-кротко и стой на едно место, защото ти не си на фокус вече. Извинявам се. Ето тази мрежичка, която купихме, за да си я хвана косата. Колко чакай съм... да те снимам. Колко съм красива така. Чакай. Майчице, майчице. Можете и така да излезнете. Пак ще изплашите, спокойно. Да. Общо взето, каквото и да направите, винаги можете да плашите на Хелуин. Ау, супер си. И перуката
е обикновена черна перука. По това време на годината можете да ги намерите абсолютно навсякъде. Ето я моята черна перука, която аз ще използвам. Не знам дали не ми трябва малко помощ, защото не съм слагала такова нещо. Ето така. Ао, заплита ми се в миглите, ми се заплита. А като аксесуар за косата ще сложа... Чакайте, че ми е много дълг. Ето този шал, който е много подходящ за повода, за това, което ще направим. Ето така. Просто го подхванете по някакъв начин. Ето така. Отзад. Добре ли стои така? Да. Ето по този начин. Като аз ще хвана просто с един ластик в момента, ще го хвана. Можете с щипка, можете с безопасна игла, но този черен ластик мисля, че няма да се личи много-много. И започваме да слагаме много-много бижута. Бижутата, които аз съм си намерила, чакайте, че събарям тук хиляди неща. Тук те са абсолютно най-различни. Ето... Разни гердани. Ао, как ще ми... А, не, това не може така да го сложи. Добре, зарежи герданите, продължаваме. Ето, това ми се струваше много подходящо. Yeah. Ето така, като начинът, по който можете да го сложите е... Ето, по такъв начин, по който да ви пада... Идеята е да ви пада върху косата. Ето, това със сигурност ще ми пада. Това би било добре и то да пада. Да. Като ще го захванеме... Пак с безопасна игла или с фиба, каквото имате, с това го захванете. Господи. Ето по този начин захващаме, слагаме много бижута други. Можете да сложите още разни неща по косата ви. Ето тези златните, които открих вкъщи. Те също са много подходящи. Ето така да ги сложите. Слагате много пръстени и гледайте да намерите всякакви стари, аз имам най-различни стари пръстени вкъщи. Ваши стари, на баба ви стари, на майка ви стари. Ето това отива на котрето. Не, там е много голямо. Ето тук разни други. Просто много-много пръстени сложете. Последното, което направихме е да сложим след бижутата, да сложим изкуствените ногти и най-различни татуировки, някои от които са лепени, такива ваденки ли се наричат. Други са рисувани просто с обикновен черен молив за очи. И това е, което ви остава само да направите. За облеклото просто се облечете в черно, някакъв златен шал или някакъв черен шал, някакви такива неща просто сложете и сте абсолютно готови. И това е, което ви трябва, и да ходите и да гледате на хората на ръце и да им обяснявате какво бъдеще ще имат. Надявам се, че ви е харесало, надявам се, че ще го опитате, че или пък съм ви вдъхновила за Хелоуин, който наближава. Ако е така, не забравяйте да дайте първи палче нагоре, да се абонирате за Сензен. Ако пробвате грима, пратете снимки на нас в Инстаграм, в Фейсбук, където решите, за да ги видим. Много ще се радваме. Въобще и дори да не е същия, пак ни пратете, ако нещо ви е вдъхновило. И ще се видим за следващия път. Чао, чао!